Здравейте и добре дошли в канала на Български врати Унисон. Днес стартираме поредицата "Къде да ни намерите" с посещение при наши дистрибутори в град Добрич. Намираме се пред шоурума на Врати Добрич, който се намира на булевард Добруджа номер 33 и влизаме, за да ви запознаем с Марина. Няма да ви показваме целия шоурум, тъй като там не са изложени само наши врати, затова директно прескачаме към Марина. Здравейте, казвам се Марина и продавам входни интериорни врати от 3 години. От началото на 2025 година продаваме Унисон. От една нова и напълно непозната врата се превърна в топ продукта ни. Особено сега, когато пуснаха новата серия за къщи, не мисля, че ще продаваме нещо друго. След това смело изказване за нашите врати, за което няма как да не се зарадваме, нека да видим с какви мостри е оборудван шоурума. Започваме с мостър от серия Optima в цвят златен кестен. Продължаваме с цвят японски бонсай, разнообразяваме с цвят избелен дъб и завършваме с цвят череша Сан Диего. Разбира се, не пропускаме и серия Клима, която между другото е двуцветна. И не на последно място имаме мостър от серия Дизайн в един от наличните ни декори. И понеже пътуването и планираните ангажименти ни отнеха повече от предвиденото време, не успяхме да посетим обектите на всички дистрибутори, но няма как да пропусна да ви кажа, че освен от Врати Добрич, можете да поръчате врати Унисон от шоурумът на Порта Нова, който се намира на булевард Русия номер 88, и от шоурумът на Дорман, който се намира на улица Генерал Гурко номер 11. А ако този първи епизод ви е харесал и искате да продължим поредицата, напишете ни отдолу в коментарите кой да е следващия град, който да посетим.